Най-сетне директно центриране без къси изпълнение и това веднага води до сериозна опасност. Няма засада, което означава 1-0 за Монтана. Гол номер 4 през сезона на Стефан Цонков дава аванс. Преотличен изпълнител често залагаше на къси подавания. Тук в никакъв случай не може да кажем, че отбраната на Миньор се справи добре. Първо на Владимир Айтов бе позволено да стреля на близката града, след това да направи дори и добавка Божидар Васев.